Учебното заведение започва новата година с преизпълнен план прием и 176 нови ученици в 8 и 9 клас, с много нови учители и нови придобивки. След официалното откриване на учебната 2017-2018 година бе осветен и чисто новият автобус, който ще бъде използван от възпитаниците на професионалната гимназия. От тази година достъпът до училището ще се осъществява със специални чипове, раздадени на учениците. В него има и видеонаблюдение, както и напълно обновен физкултурен салон с съблекални и нови бани. Директора Ангел Живков и официалните гости, професор Костадин Костадинов и Димитър Гамишев, прерязаха лентата на новия салон, а след това разгледаха училището и научиха за новите планове за обновяване на материалната база и създаване на по-добри условия за учениците. Гостите на професионална гимназия по механизация на селското стопанство Пейо Яворов поздравиха всички ученици и учители. Искам да им пожелая първо да са живи и здрави. Най-важното да уважават учителите, които правят всичко възможно за тяхното възпитание. Другото, което искам да кажа, че съм горд, защото аз съм завършил в това училище. Дало ми е много, дало ми е образование, дало ми е възпитание. Пожелах им на учениците също един ден да видя в тяхно лице представител пак от нашия град, който да защитава интересите не само на определени училища, на целия град, да помага на хората. Пожелах им на децата новата придобивка, която си обещахме с професора Костадинов и Министерството, че до първия учебен ден те ще имат чисто нов автобус, един уникален автобус, който и вие го видяхте. Направихме го, стана, вече е факт, да може децата да го ползват със здраве и по предназначение. Господин съветник, какво ще пожелаете на учениците и на учителите за новата учебна година? Първо бих пожелал крепко здраве, сили и енергия за предизвикателствата на новата учебна година, да имат успех в новата специалност, която е тук създадена по електротранспорт. Това е бъдещия транспорт, електрическия транспорт, така че пожелавам им успех. Успешна и благословена 2017-18 учебна година.